При нас са Елица Николова, главен редактор на списание Менеджер, и Николай Михайлов, експерт по кръгова икономика, част от екипа на Денкщат България. Добро утро! Добро утро! Благодаря ви, че сте при нас. Ще си говорим за 11-тия зелен форум Европа-България и преходът към отговорен растеж. Госпожо Николова, коя е темата, на която тази година поставихте специален акцент? Ами, темата съвсем очаквано е така наречената зелена сделка. Ники ще каже дали това в крайна сметка остава официалният термин, по който ще наричаме амбицията на Европа да стане въглеродно неутрална икономика до 2050 година. И тя е особено важна, защото до сега, може би заради COVID-ситуацията и не само, в крайна сметка това сме да твърдя, че ще бъде първия публичен дебат по тази тема, която е изключително важна, защото средствата, които България ще получи по Next Generation инструмента, който ще подпомогне зелени политики и инициативи, в крайна сметка трябва да разберем какво стои за тях, готова ли, има ли България стратегия в това отношение, и това ще бъде основната ни тема на ниво институционален дебат, и Ник ще разкаже повече какво ще разберем. Да, господин Михайлов, европейските институции избягват напоследък думата сделка, предпочитат Европейски зелен пакт. Кажете, какви възможности ще отвори той за българския бизнес? Въпрос на избор на думички. Европейските институции говорят на език, който обикновено или английски, или немски, или френски, така че дали е сделка или пакт е въпрос на избор. Това в България, на мен сделка не хареса повече. А какъв беше въпросът точно? Какви възможности ще даде този европейски зелен пакт, тази европейска сделка, както вие казвате, зелена, за българския бизнес? Европейския зелен пакт или сделка ще даде много възможности, които обаче тук в България не ги знаем какви са точно още, защото не сме ги измислили според мен. Имаме необходимост, вопиваща, да поработим по този въпрос, да помислим, да ангажираме колкото може повече заинтересовани страни по темата, защото в момента се пише, доколкото аз знам. Какво се пише? Пише се една стратегия, един национален план за устойчивост, който трябва да каже по какъв начин ще бъдат усвоени парите, които ще дойдат от фонда за възстановяване на Европейския съюз. Въпросните 750 милиарда евро, които бяха договорени юли месец от премиерите на страните в Европейския съюз. От тези 750 милиарда евро, доста милиарди се очаква да потекат и в България. И начина, по който те ще бъдат усвоени, ще зависи от въпросния план, който ние трябва да разпишем за 2021 и 2022 година. Първа чернова на плана трябва да дадем до октомври месец тази година. Т.е. след един месец ние трябва да сме готови с програма да кажем в кои сектори, по какъв начин, долу-горе, планираме да изхарчим едни няколко милиарда евро. Бизнеса след това ще има възможност да се възползва от тези пари. Но тук много важният въпрос е как ще бъдат похарчени парите. Има ли яснота за това на този етап? На този етап има нулева яснота, доколкото на мен ми е ясно. Но по-важното според мен е, че дори когато има яснота, може би ще твърде късно да се ангажират всички важни заинтересовани страни. Тогава може би ще изтървем момент. За това идва и зеления форум. Госпожо Никола, един от акцентите на форума ще бъде точно това. Националния план за устойчивост, също го наричате и стратегия за устойчив растеж. Има ли яснота какво ще се включва там? Кой ще говори по тази тема? Интересното е, че и важното е, че ще имаме представители не само на местни институции, но и на европейски институции. От страна на нашите институции ще участват Атанаска Николова, заместник министър на околната среда, и Жечо Станков, заместник министър на енергетиката. Това са двама експерти, които сме сигурни, че ще дадат
представа до къде сме в списването на тази стратегия и въобще готова ли е България да поеме по такъв път. А от страна на европейските институции, за мен лично е много интересно участието на Илияна Цанова, която е заместник управляващ директор на Европейския фонд за стратегически инвестиции, която бих казала, че ще даде новини какво се случва на европейско ниво по отношение на разпределението на парите, кои ще бъдат основните фокуси, така че наистина събитието ще бъде много интересно и каня хората утре в 10:30 да заповядат в платформа А6 до НДК, за да разберат повече. Господин Михайлов, бизнеса, за да инвестира в зелени политики, които доста често са скъпа инвестиция, много често се пита, а има ли нужните стимули? Това също ще бъде една от темите, които ще обсъждате на предстоящия форум. Каква е ситуацията в това отношение в Европейския съюз и в България? Стимулирането на зелените инвестиции? Стимулирането на зелените инвестиции, да, за да можем да усвоим въпросните милиарди, ние трябва да стимулираме зелени инвестиции и покрай това ще има бизнес. Въпросът е какъв ще е този бизнес и дали той ще се ограничи, да кажем, до саниране само или до закупуване на електробуси за по-малки и по-големи населени места или за други теми, които са свързани, да кажем, с понижаване на ресурсоемкостта и енергоемкостта на българската индустрия. Защото в момента причината нашата индустрия да е относително конкурентна, да кажем, са ниските ставки на труда, на наемния труд, но в същото време в европейско отношение ние на единица БВП използваме най-много ресурси и най-много енергия. И ако бизнеса бъде стимулиран по правилния начин през тези финансови инструменти и през някаква регулаторна рамка, която се променя в България, обикновено спусната от Европейския съюз, тогава би могъл не просто да усвоя ни пари, които да му помогнат да изкара кризата, а да стане конкурентен в дългосрочен план. Други важни акценти бихте ли откроили на конференцията, госпожо Никола? Какво още ще се обсъжда? До сега говорихме изцяло за първия панел. Втория панел ще бъде също много интересен. В него вече ще чуем гласа на бизнеса. Тонът ще зададе нашия партньор EcoPartners в събитието. Това е организация за оползотворяване на отпадъци и те ще зададат втората важна тема. Може би в този втори панел едно от най-интересните неща ще бъде така наречената директива за пластмаси, която Ники чрез своите гости и панелисти ще се опита да обясни и да чуем гледна точка на бизнеса пред относно мерките, амбициите, които са заложени в нея. Ники сега ще каже. Тя предстои да влезе в сила 2021. Да. Точно така. Става дума за директивата за пластмасите за еднократна употреба, която предполага голяма промяна в новите цели на Европейския съюз и в крайна сметка на България за разделно събиране и рециклиране на отпадъци от опаковки от напитки основно. Другите директиви, които са част от пакета за кръгова икономика, вече би трябвало да са приети от държавите членки. Ние имаме една промяна в закона за управление на отпадъците, която всеки момент трябва да се приеме, така че това също ще бъде тема на разговорите ни. Тази директива за пластмасите обаче очаквате ли лесно да се приложи в България предвид тази лоша практика, която имаме за разделното събиране на отпадъците? Обществото в България сякаш все още не може да я възприеме това. Какво имате предвид, че не може да я възприеме? Не може, наколко виждате, че на малко места като цяло има сложени такива места за разделно събиране и дори въпреки, че са сложени, хората може би не се съобразяват с тях. Предпочитат да си изхвърлят буклука в тази обща кофа. Така, няколко коментара по този въпрос. Първо, един от партньорите на събитието, водещия партньор на събитието, е организация по оползотворяване на опаковки. Тоест, това е най-новата организация по оползотворяване на опаковки, която разполага подобни контейнери и събира лицензионно възнаграждение от задължения бизнес, така че да може да извършва дейността си. Що се отнася до това, на какво разстояние са разположени контейнерите, това е заложено в наредбата за опаковки и отпадъците от опаковки, която казва, че за големите градове на всеки 800 души трябва да има по една точка. Тоест, това са 2 или 3 контейнера за разделно събиране.
докато не се промени тази въпросна наредба, докато законодателя не наложи в крайна сметка на организациите по оползотворяване да имат по-добро покритие на територията, тези организации по оползотворяване ще си изпълняват законовите изисквания и нищо повече, защото това им тежи на бизнеса. Що се отнася до това какво може да стимулира хората? Нещо, което се говори в публичното пространство и има смисъл да продължи да се говори. Принципа замърсителя плаща. Докато човек няма икономически, финансов стимул да се изхвърля разделно отпадъците от опаковки, в момента той няма такъв стимул, няма абсолютно никакво значение дали аз ще си изхвърля опаковката от минерална вода в сивата кофа или в цветната кофа. Докато аз не получа финансов стимул, плащайки повече за това, че си изхвърля в сивата кофа, надали ще си променя поведението. Госпожо Никола, в първата си реч за състоянието на Съюза, Урсула фон дер Лайен, председателя на Европейската комисия, постави няколко интересни акцента. Зелени облигации, водород, реновиране и 1 милион електрически зарядни точки в Европейския съюз. Ще обсъждате ли това на форума? Да, разбира се, ще обсъждаме всички важни стратегически теми, които касаят Европа, тъй като България е част от този път. Включително в третия панел ще минем и така вече към новото поколение, да видим новата генерация, новите предприемачи, какви са техните проекти, бизнес проекти, да видим как се развиват стартъпи като електрически колела, умни опаковки и всякакви други неща в тази област. Господин Михайлов, напоследък всеки ден излизат новини, свързани с водородните технологии. Дори само преди дни Airbus представи самолет с водородно гориво, с идеята това да представлява самолета на бъдещето. А България къде е в тази тема? Почти не съществува тази тема в България, включително в новата енергийна стратегия от 2030 година. Водородът е едва застъпен в нея. Това всъщност с водорода почна да става голяма тема в Европа, да кажем, последната половина или една година. Юли месец беше приета водородната стратегия на Европейския съюз, юни месец беше приета водородната стратегия на Германия. Последните месеци и Германия, и Франция отделиха по 7-8 милиарда евро всяка държава, за да бъде достигнато производство от 6-7 гигавата годишно на водород. Сега, какъв е смисъл от водорода? Водорода е един вид батерия. Тоест, за да може електричеството, което се образува от фотоволтаичните централи, да не отива някакси на вятъра или да не се заплаща по преференциални тарифи, така както се случва в момента, той има нужда от някакъв вид събиране. Съхранение. И съхранение. И водород е един начин това да се случва. След това този водород може да се използва за захранване на тежкотоварни автомобили, на самолети. Нещо, което беше споменато и в речта на фон дер Лайен, може да се използва като заместител на петрококса. Така че да се създават листи от стомана и да се обработва стомана вместо с петрококса с водород. Тоест това е някакъв вид панацея, но казвайки всички тези прекрасни неща, все още технологията е в относително начален етап на развитие. Те първо предстоят пилотни проекти и за стоманата, и за водородни станции, и за производство на чрез електролиза в голям мащаб на водород от вода през фотоволтаиците. Така че това е бъдещето и ще стане, но няма да е утре. Няколко западно и централно европейски държави обсъждат и използването на съществуващата инфраструктура, най-вече за природен газ, тръбопроводните и превръщането и в такава за транспортиране на водород. Коментарът ви? Коментарът ми е, че инфраструктурата, така както е в сегашния си вид, не може да се използва директно. Някакви инвестиции в обновяване на тази инфраструктура би могла, но какви са тези инвестиции и дали не си струва наново просто да се изградят тръби на мястото на старите, тук вече е въпрос на сметки и на чисто техническа оценка.
Благодаря ви много за това участие и успех на форума. Елица Николова, главен редактор на списание Менеджер, и Николай Михайлов, експерт по кръгова икономика и устойчиво управление на ресурсите, част от екипа на Денкщат България.